Здравейте, приятели! Сега ще видим тази електрическа тротинетка. Ето марката. Как ще се представи? Така, имаме две чертички на еко. Ще я сложим на директна. Така, даваме назад. Значи от тук нека видим колко ще дигне до стопа. Добре. Карахме с 24 км на директна. Така, сега обратно додам. Доста добре. Караме 24 горе до 25. Хубава тротинетка. Може да обиколим малко с нея, да й дадем газ. Че отдавна не е карано на газ. Все е така на еко. Я караме да не хаби много батерия. Айде. С 24 вие видяхте колко вдига и така, чао!